Павка, Павка, кога ще оправиш ти фактурите на АБС? Офлянкваш ли се? Офлянкваш ли се? Не е хубаво така, не е хубаво така. Боби, какво правиш? Аз не се офлянквам. Ти си Боби да без. Ти си Боби да без, нали? Я да видим още кой се офлянква. Ето нашия тим лидер. Здрасти, здрасти. Да. Пробвам на Павката апарата. Честно. Не се видя. Още веднъж. Ето кой ще прави клипа, кой ще прави следващия клип. Да. Така, ето сега ще ви покажа един нормален човек, който работи. Изглежда сериозно. Който изглежда сериозно и работи. Това е единственият, нали, нормален човек. Останалите също има тенденция. Са луди. Всички са луди. Ето Нора. Нора, ще кажеш нещо умно. Ами не, за Фейсбук. Нямам какво да кажа нещо. Ето, Бени не се кри. Може ли такова нещо? Леле. Бени, слушай. Сега няма да снимам The Dark Side of the Moon. The Dark Side. Борба на работното място. Ето, те ще избият кой да стане тим лидер. Гледайте. Гледайте. Кой бяга тук? Ужас. Това е касапница. Това не е работно място. Искаме вредни да ни се плащат. Така, това е от напрежението. Да, напрежението ескалира. Сега ще снимаме Димка. Дим, кажи нещо умно. За Фейсбук, аз съм от Фейсбук. Абсолютно, да. Какво? Хайде за финал. За финал какво да ви покажем за финал? Моето работно място. Ето го.